Acá estamos. Batmakos. O Bayvanis. Bayvani. Bayvani bu Tsilozun dikisi Bayvani. Bu Tsilozun dikisi. Tay guleme Bayvan. Bayvani. Много сериозно гледаш. Така и ти. Салам алейкум. Така. Батмако, тук си, нали? Така. Уиски пя съм ги. Ама не уиски, аз пани ти жана чао. Мекото се ми парче. Харки не дура, ама. Смика това. Ачо, бате! Ай, Роб хан, तुम्हारे सुकेरदान आप कैसे? Компоти пя. Терешенко. Отминал то година. Отлежал. Компоти. Отлежал компоте. Отминал то година. Раздрай, чао. Да сме живи, здравей. Байбане, ти спря да пиш, ти пияме. Чакай, Да, ние пия на човеки още. трябва ми 2 мача да фанат 230 лева. Чакай малко. Опа! Човека пие колата и пил колко много. Дъпа, чакай малко, бе. Сега ще видиш какво става. Видя ли какво каза? Чакам сяла. Видя ли какво каза? Обаче,